Здравейте, казвам се Светослав Терзийски, на 35 години и днес нека да видим заедно в какво състояние е автомобил. Още не сме дошли, приятели, вече имаме и нов клиент. Танасенето изчакваме около 5-10 минути за да и приключихме работа, нека да се наградим. Здравейте, казвам се Светослав Терзийски, на 35 години и днес ще ви покажа един мой ден като основател на първата специализирана фирма за профилактика на климатици в България. Да, точно така, само единствено за профилактика, без монтаж, без продажби, единствено и само профилактика. Чист въздух за вашия климатик и по-добра работа на вашето устройство. Останете до края с мен, да тръгваме. Така, направили сме сутрешно кафе и екипа, който оперира в град Пловдив, ще ползваме неговия автомобил днеска. Нека да видим заедно в какво състояние е автомобила, понеже ние в нашата фирма държим изключително много на чистотата и на това всичко да бъде тип-топ. Доколкото може, разбира се. Така, на пръв поглед колегата най-вероятно е почистил автомобила леко преди да дойде. Добре изглежда. Сега ще видим и товарното помещение как е. Товарното помещение може и малко по-добре да е, но и така става. В такъв случай нямаме избор. Другото, което прави впечатление, виждате нашите работници с какви автомобили се движат. А вижте моят личен автомобил. Но за нас е важно на нашите работници да бъде уютно, комфортно и приятно за работа. Нека се качваме в автомобила и ще поговорим по пътя какво следва. Вече сме малко по-разсънени след кафенцето и какво прави първо впечатление? Ами първо впечатление прави, че този автомобил е много по-добър от моя. Разбирате ли? Даже не знам дали да не си взема и за себе си един такъв, защото това е уникален автомобил. Така, какъв е плана за днес? Плана за днес е, както казах, заместих колегите, които работят в област Пловдив и днес отиваме в град Хисаря. Там имаме на един адрес 5 броя подови климатици. Ще ви покажем доколкото е възможно, нали няма абсолютно целият процес, но ще покажем възможно най-много как действаме, как процедираме с подовите климатици, защо е добре да се почистват. Защо, приятели, избрахме да направим първата единствена по рода си фирма за профилактика на климатици в България. Нещото, което ме провокира, беше, разбира се, от това, че не съм доволен от услугите на фирмата, която монтира моите климатици. Съответно, може би от порядъка на 3-4 години молби, най-накрая получихме профилактика на един от нашите климатици, а ние имаме 4 вкъщи. И то профилактика от тип, който за мен също така имаше миризми климатика, не духаше както трябва и след тяхната профилактика, разбира се, понеже тя беше от тази профилактика тип спрей. Някои от вас знаят за какво става на въпрос. Не бях доволен, определено не бях доволен от тази профилактика. Провокирах себе си и прецених, че така и така имаме вече една фирма за професионално почистване. Ценихме, че можем да се впуснем в това приключение да създадем първата по рода си фирма единствено и само предназначена за профилактика на вашите климатици. Външни и вътрешни тела. И то смея да твърда на доста високо ниво, понеже ние инвестираме доста в ресурси, в служители. Служителите са на много високо ниво. Инвестираме в автомобили, в техника, в машини, винаги най-доброто, най-новото на пазара. Затова смея да твърдя, че сме едни от най-добрите в областта, специално на профилактиката на климатици. Не беше лесно, вече около 7-8 месеца, почти година, откакто дойде идеята. Реализацията, разбира се, не е лесна, но какво се случва лесно в този живот? Няма лесни неща, всичко е с много труд, упорито ставаш всеки един ден. Разбира се, има много трудни моменти, няма вариант, в който да се случват нещата по лесен начин. Затова останете до края с нас, след малко ще се включим от град Хисаря, ще бъде много вълнуващо, интересно, клиентите са много готини хора. Ще споделим какво е важно за вашия климатик, за вашето устройство и ще си поговорим на тема, която вълнува много от вас, а и някои дори не знаят за профилактиката на климатици, защо е важна
как се прави и така нататък. Затова останете до края с нас, ще бъде вълнуващо. Така, взимаме инструментите и отиваме на адреса. Още не сме дошли, приятели, вече имаме и нов клиент. Ето, приятелчета, това е първи брой. Днес са 5 на брой Daikin. Това е подов климатик. Виждате състоянието. Първо, тук забелязваме, че филтрите са изключително зле. Тук тези филтри не са почиствани доста време. Това е задължително да знаете, филтрите всяка седмица поне. Така, след като махнем филтъра, виждаме топлообменника. Това е една от най-важните части за климатичното ви устройство, защото климатика от тук взима въздух. Тук задържа всякакъв тип мръсотия, понякога дори мухъл, плесен и така нататък. Затова днес ще почистим тези климатици, ще ги разглобим основно. Тук вътре имаме и перка, която също ще почистим основно, за да може това климатично устройство да работи много по-добре, да отдава много повече топлина или съответно да охлажда много по-добре, ще работи много по-добре, ще взима въздух, ще има чист въздух в дома и най-важното, ще е много по-икономичен. И нека почистването на климатици да започне точно в този момент. Сложил съм дори работните гащи, нямам търпение да започне. Един съвет. Винаги проверявайте дали тока е спрян. Това е много важно, защото понякога се случват бели. Продължаваме. Слагаме нашата специална ваничка отдолу. Ще нанесем специалния препарат за климатици, ще обезопасим електрониката и преминаваме към самото измиване. Нанасенето изчакваме около 5-10 минути, за да заработи и измиваме. Чуваме звяра и започваме. След като сме измили климатика перфектно, с специално уръдие подсушаваме най-внимателно, за да избегнем главоболия и сглобяваме обратно климатика. И така, номер 1 е вече готов. Почисти най-идеално, климатика ще работи много по-добре, въздуха ще е перфектно чист, по-малко енергия и клиентите ще са изключително доволни. Работим прецизно, чисто, това е най-важно за нас. И така, ние продължаваме с останалите 4 броя. Малко по-късно ще се включим, понеже и долу комшиите също искат профилактика на климатици. В повече случаи, разбира се, така се получава, че където отидем, винаги има желаещи хора, допълнително излиза работа и така, приятели.
Вижте какво е състоянието на топлообменника. Това определено не е добре за климатик. Друго нещо изключително важно също е отводнителната тавичка и самия отвор да бъдат перфектно чисти от пушене. Номер 2 също е готов. Перфектен, готов за работа. Между другото, приятели, идва момента за охладителния сезон, затова е много добре да проверите състоянието на вашите климатични устройства, за да работят добре през лятото. Ето, че дойде време и за последния пети брой. Почваме! Ето как трябва да изглежда едно външно тяло. Чиста ваничка. Обръщайте също внимание ето там на отводната тръбичка. Ето там. Много често се запушват. Ето, вижте топлообменника. След профилактика трябва да изглежда по този начин. Компресора се охлажда много по-лесно, много по-добре работи климатик. Продължаваме следващия. Това външно тяло не може да го фане камерата. Изчистваме и последното външно тяло на мултисплит системата. Ето го и Сиги мобила. Профилактика на климатици номер 1. Продължаваме. Ти да видиш, че даже климатиците тръгнаха. Духа страшно. Сега отиваме долу на комшиите да направим още един брой и отиваме на заслужена почивка. Ето, на долния етаж сме вече. Едно Fujitsu. Вижте състоянието на климатик. Сега ще го подобрим значително. Почваме. Ето и какво се открива пред нас, приятели, след като премахнем корпуса. Това нещо, откакто е климатик, никога не е отварено. Това се разбира по лепенката на дисплейчето, която никога не е махана. Вижте, дори ми все още транспортно тиксо тук. Почиствайте климатиците редовно, пак повтарям, идва охладителен сезон, лято задължително. Ето, ако се чуди дали има разлика. Ето това вече е друга работа. Климатика ще работи 99% по-добре. И приключихме работа. Нека да се наградим подобаващо в ресторант Touch Хисаря. И така дойде време да приключим един ден с нас. Надявам се да ви е било интересно. Обърнете внимание на вашите климатици, понеже виждате какво е състоянието на 50% от климатиците. Ако направите профилактика, климатика ви ще работи много по-добре, много по-чист въздух и икономия съответно на ток. Затова надявам се да ви е било интересно с нас днеска. Отново, може би в събота ще снимем още един цял ден с нас. Останете си със здраве и не бъдете злобни.